Добро утро. Оля Маркес. Това ли е актуалното име? Добре. Нидал Гафари, Красен Кралев, Иван Стамбулов. Също актуалното ти име. Актуалното ти състояние обаче партийно не е много ясно. Партийното ми е ясно, как да не е ясно. Къде си? Член на БСП. Член на БСП. Да. Минаваш ли от АБВ обратно в БСП? Да. За сега никъде не минавам, защото аз не съм излизал от БСП, че да минавам пак обратно или нещо. Седи си на мястото, да. Тежи си на мястото. Трансферният прозорец приключи. Една от най-обсъжданите личности и фирми, всъщност фирмата, всичките ги представих. Фирмата на Оля Маркес, Leadway, нали така? Заради изтекли документи по разни сайтове, договори за пиар, които бяха наречени тролски договори, нали, ти си наймала хора, които да пишат, да формират или да реагират на политически събития. Верно ли е първо? Истински ли са документите, които излязаха? Значи това, което аз през цялото време казвам, е, че ние не сме публична компания и не коментираме предполагаеми, потенциални, бивши или настоящи клиенти или партньори. Не питам за клиенти, просто дали документите, които излязаха. Тоест, следващото, което ще кажа е, че ние договорите, които подписваме с нашите клиенти, включват клаузи за конфиденциалност и аз лично не бих си позволила да ги наруша. Така че, освен това... Честно да ти кажа, в тази ситуация, нали, да говориш за клаузи за конфиденциалност е малко смешно, нали, Радан Кънев си извади договора. Значи това, което разбира се, само че Радан Кънев, бидейки политик и юрист, направи нещо много грешно. Той излъга. Излъга съвсем без да се поколебае, защото каза, че нашата агенция има предсрочно прекратени договори. Това, което аз ще кажа е, че от създаването на нашата агенция не само, че няма прекратени предсрочно договори, но всичките ни договори с нашите клиенти са дългосрочни, а тези, които са за определени кампании, са обикновено повторени за още поне една кампания. Така че господин Кънев би трябвало да знае, че когато си политик, ако не го е научил, когато е бил в качеството си на юрист, не е добре да се лъже. Но в общи линии, аз предлагам да не става личен разговор за вашата фирма, всичко се изясни. Кажете сега от ваша гледна темата е точка. По-широка всъщност. Редно, нередно, нормална бизнес практика, ненормална, морална, неморална. Нали? Това са въпроси. Вижте, ако коментираме в частност това, което се вади в момента в медиите и се коментира оживено за така наречените тролове, това е само една малка част от нормалните практики в онлайн маркетинга. Ние не сме откриватели. България не е първата, далеч не е първата държава, която ползва тази техника. Аз лично съм се запознал от американски специалисти още през 2007 година. Ползва се и от големи корпорации, от спортни клубове, ползва се от политически партии, от всякакъв тип публични личности. Въпросът е тук, че при нас почва да се налага едно негативно мнение и така едва ли не тези модератори, които се ползват, се ползват и се внушават, че са само свързани с негативни публикации, клевети, слухове и лъжи. По принцип, това са тип модератори, които срещу заплащане разпространяват определен тип информация в мрежата. Да, ама с тази разлика, че те не си слагат пред никнейм реклама или трол, както примерно има в модулите по телевизията. Рекламата също лъже, приемаме, нали? Или създава един сладък образ. Там има реклама в каретата, във вестника. Ясно, че това е реклама. Нека да добавя нещо точно по този повод. Всяка компания или политическа сила, изобщо всеки субект, който сключи рекламен договор с медия, печатна, електронна или каквато е, получава един пакет, част от който е пиар публикации. Така. Тези пиар публикации излизат като авторски материали на медията и са подписани от реални автори или от псевдоними на медията, или пък просто като редакционни материали. Това не е верно, вие знаете. Искате ли да отворим произволен сайт да видите, че там има пиар рубрика? Не, изчакайте малко. Значи, това е абсолютна практика. Всеки пакет... Тя е права, че има такава практика, но не е... Има такива изключения, но не е практика. Не, изобщо не е изключение. Това е абсолютна практика. Всеки рекламен пакет върви с
Бонус пиар, да. С пиар публикации. И тези публикации не излизат от името на фирмата, не излизат с надпис платено, излизат като редакционни материали. И освен това, всъщност, това няма как да е укоримо и ще ви кажа... Аз не съм съгласна с вашата теза. Би трябвало да излиза с надпис платено. Точно така, но не излизат. Ако се правят някакви нарушения, Ма няма нарушение. Вижте, значи... абсолютно забранено. Окей, добре, нека да направя... Знаем, че е практика, обаче абсолютно забранено и по тарифите и не всяка медия се съгласява да го прави. Добре. Освен това, сега за мен въпросът е друг. Едно е да рекламираш розови сладки в пиар материал и да кажеш колко са хубави, примерно там от специално брашно. Ама нали в момента говорим за принципи? Друго е да говориш за политика. Дай сега да си говорим малко по-сериозно. Айде да си говорим по-сериозно. Аз в този момент чакам да стигнем до теб. Примерно Олга Фари. И започвам да говоря нещо в качеството си на експерт. Аз започвам да говоря за някаква политическа сила. Това според тебе реклама ли е или не е реклама? Ма ти с лицето си, Олга Фари. Изписано ли е под... тук са отдолу, както маслиното тук отдолу. Изписано, че това е реклама, примерно, еди коя си политическа сила. Не. Ама това си ти ясно кой си и какво говориш. Не, нека да кажа. Там е въпросът в това дали си анонимен или не. И тъй като в интернет пространството, повечето хора, които са даже не са и толкова тролове. Необикновени граждани, които са решили да нахранат някой. Обикновено, напоследък мене ме храна. Хранат, то няма да е собствено си име, защото се опасява, страхува се. Да не би аз да го преследвам, да го набия. Нещо. И си пише с анонимността си. Така. Съответно, за да мога да отговориш на това нещо, нелогично да изкарам, примерно, един Красен Кралев, той с неговото си име да тръгне да отговаря на този анонимен. Логично е анонимен с анонимен да се сбива. И това е един комуникационен канал, който го ползва всичките пиарове. Да, ама това е фалшива реалност. Искам само да добавя нещо по този повод. Да, извинявам се. Значи ние се познаваме много дълго време с всички вас, или с по-голямата част от вас, и сме приятели във Фейсбук. И с Асен, и с Недал, и с Красен сме приятели във Фейсбук. Ние имаме много общи приятели и тези приятели, да речем, избираме си, условно казано, Иван Петров, общия ни приятел, който обаче е свръхактивен в интернет, в социалната мрежа, и то от време на време решава да се кръсти цъфнал трендафил. Ние, понеже го познаваме, знаем кой е цъфнал трендафил и това ни забавлява, защото може би дори има обяснение защо е решил да е цъфнал трендафил. Обаче ако цъфнал трендафил реши да се присъедини към една Фейсбук група или страница, в която има 11 000 последователи и реши да бъде толкова свръхактивен, колкото пълни вашата и моята поща, изказвайки мнението си по съответните въпроси, тези 10 995 човека не знаят кой е цъфнал трендафил. Единственото, което знаят, е това, което той е написал. И всъщност това, което би трябвало да следва това, което ви казвам, е, че интернет като пространство и като комуникационен канал се отнася към съдържанието, а не към визията. Защото ние не сме тръгнали да се годяваме вътре. И това не... някой се годява. Не, искам да кажа, че социалната мрежа не е сайт за запознанства, така че... Не си правил много сайт. Добре, някой го използва за... Може ли да е анонимна ударна команда, пък питам аз? Може и ще ти кажа защо. Минах... Да. Минахме вече. Минахме на ти. Значи, цъфнал трендафил, както стана ясно, е един класически трол. Под вънкашност чужда и под име ново. Никой не знае какво е, но той ни разказва за себе си, за собствените си преживявания и вярвания. Обаче, аз мога да ви кажа поне 5, а сигурно и 50 публично известни тролове, които всички знаят. Бойко Борисов, Сергей Станишев, Меглена Кунева, Лютвина Стан и така нататък. Не, чакай, момент. Да. Защото ние всички знаем, че зад тях стоят екипи и те не седят да си пишат в профилите. Обаче, и тези екипи, и тези екипи са платени. Те получават заплата от съответните централи и когато те пуснат тезите на своите клиенти или работодатели, те преди това не публикуват клетвена декларация "Аз съм Пепи" или Маги или Иванка. И това, което ви казваме, всъщност координирано с нашия комуникационен център, и това са тезите на нашата партия. Не, там пише Бойко Борисов или Сергей Станишев или който и да е било, каза еди какво си. Но ето, че опорните точки не се приемат добре от обществото. Има пред, когато всички говорят едно и също, то е координирано, обществото има сетива и казва, не е готино, ние бихме искали да чуем този и този. Но нека Стамбул. Лошо да го направили. Вие казвате, защото сте експертите. В момента коментираме техниката, а не съдържанието. Не го чухме до сега. Защото наличие ползването на тролове част е
само едно техническо средство, и това е техника много малка, изключително малка част от комуникационния микс, точно така. Заповядай, който си с единия крак в политиката, с другия в бизнеса. Да. Искам да кажа, че съвместява и пиара, и рекламата като бизнес и политика. Да се питаме какво е по средата. Няма да питаме за средата, кажи си мнението. Цялата тази история, която излезе с договора на ДСБ, излязо с много печални изводи за себе си. Това значи съм вървял дълго време по много грешен път. Защото, както видяхме от договора, се плащат 3 месеца по 10 000 лева за 1800 поста, което при една проста сметка човек може да направи, докато чака да влезе в студиото, се получава, че един пост струва 16 лева, 16-17 лева. На знак, понеже един пост е горе от към 120 знака, се получават по 13 стотинки на знак. Централните медии плащат по 0,0, по по-малко 2 стотинки на знак се получава. Тоест, се оказа, че един доста добър бизнес. Не, обаче това всъщност... Въпросът е защо е толкова добър този бизнес, какви цели си постави и какво преследва. Според мен се поставят 3 цели, 2 от които не успява да изпълни, изпълнява третата. Първата цел е да предизвика някаква промяна в изборните резултати и евентуални следващи избори. Но това, че под един материал в вестник са се изказали 10 души, 5 от тях са възхвалили една партия, това значи, че тази партия ще е 50% на изборите. Така че това очевидно не се постига. Втората цел, която може би си поставя това нещо, е като се каже 10 пъти за един човек, че е кретен, свиня или простак, нали? Той да бъде приет като такъв и това не се случва. Според мен се случва единствено третото нещо и че това се подменя автентичността на коментара под текстовете и се отблъскват хората, които биха желали наистина да си кажат мнението. Било анонимно, било с имената. Аз тук правя една скоро час, винаги с името си коментирам. Дори ако ме наплюе някой там, няма регистрация с електронна почта, пише Сула да се знае, че съм аз. И това е най-общо, че по този начин се отблъскват хората, които бих направили автентичен коментар под даден текст. В резултат на това, с което завършвам, аз от години не чета форумите под статиите в вестниците електронните. Може ли аз само да добавя сега, да добавя, да отговоря или каквото и да е било, защото това е някакво камъче хвърлено в нашата градинка. Без изобщо да коментирам дали този договор е реален или не е реален, защото казах, ние нямаме тази политика. Кажи, че не е реален. Не, нищо не, просто не казвам нищо. Това, което обаче казвам и което всички медии отразиха след гениалния ход на господин Радан Кънев, е, че договора, който той изнесе, е включвал много повече неща от това да има потребителска активност, или както там ще го наречем. Тоест, тази част, както Красен каза, е една много малка част от целият този договор, който всъщност така както е публикуван, е за позициониране на една политическа партия не само на нейните тези, но и на нейните представители, кметове, изграждане на техните страници. Изобщо там предмета на договора обхваща много повече неща.Иначе, ако един така наречен коментар струва 16 лева, дай Боже всеки му. Ма наистина, дай Боже всеки му. Тогава всъщност всички ние би трябвало всички да се занимаваме с нещо друго и да започнем да пишем постове. Ясно, че е плашно за такава услуга. Всяко не е тайна, колко се плаши. Но не ми е интересно. Значи това, което казвам, е, че този договор, който е изнесен, включва много повече неща. Но значи това го включва също. Имало е такъв човек, той е писал. Какви пари е взимал? Значи това аз не мога да коментирам с вас. Аз между другото, сега човек взимал, ти помниш, ти бях в щаба на Прошко по същото това време. Най-вероятно взима заплата. Преди изборите с Кисьов... беше в щаба на Прошко, ти не знаеш преди изборите с Кисьов се занимах, бях в отдела по медии. След вътрешните избори бях в политическо позициониране, политически анализ. И в двете си качества хаберен съм имал за такова нещо. Нито съм участвал в разработване на някакви опорни точки, стратегии, какво да се пише, нито пък някой ме е питал каква позиция се взема точно към този кандидат. Може би са ви държали изолиран. Това е вътрешно-партиен проблем, така да се каже. Да, че е голяма мистерия сега. Разбрах, че всъщност установявате, че не са ви използвали пълноценно. Само да не говорим едновременно, извинявайте, че не се чува. Работят срещу заплащане, пишат коментари под дадени материали, много лесно могат да бъдат различими, защото те не са компетентни по темата. Примерно не може да накараш един наемен служител на външна фирма, който си аутсорснал този казус, симпатизант, примерно на БСП, да коментира и да се изказва положително за дясна партия. Нали, това веднага, той първо не е компетентен, второ не го прави от сърце, веднага лъсва некомпетентността му.
Нали, има хора, които самите партийни централи си ползват, които са симпатизанти в цялата страна, които ползват именно тези опорни точки, за които коментираме. Те насищат мрежата с публикациите, говорят вече и компетентно по темата и отстоят. Защото са функционери, знаят нещата, могат да отговорят на един въпрос. Имат освен това, те се обучават за това. И това е практика в цял свят. Тук проблема е, коментираме редно ли е да се заплаща, да се аутсорсва този тип дейност или да се ползва само мрежата на партийните симпатизанти и структури. Нали? Защото така мисля, че се измества разговора. Но пак казвам, тези хора, всичките, са част от една система. Така се убива една култура, културата на дебат под журналистиката. Има статия, примерно аз или той сме я написали и там има форум, могат да се включат да споря. Какъв е смисъл да споря с платени тролове? Които не могат да напишат нищо. Проблема, знаеш ли какъв е? Проблема е, че всъщност ти не спориш с платени тролове. Всъщност това, което е най-лошото и най-опасното, са безплатните. Тези, които заливат форумите, изобщо цялото пространство с нецензурен език, с обидни квалификации. Не, това не е проблем. Значи, може би не е лошо да прокара идеята един етичен кодекс на троловете да се приеме като на форумите. Не знам. Значи, както Красен каза в началото, това е наистина част от една цяла такава комуникационна въпросът е дали политиката трябва да се разглежда като сирене, салам, кино, филм. На трол не се отговаря. На трол не се отговаря. Много лесно може да кажа, че Прошко Велик след това каза, че Кадиев е велик. Не го знаят, че е трол. Моята прогноза е, че това ще убие цялото доверие във всякакви форуми, нали, всичките тия разговори. Знаеш ли какво? Значи, този разговор, който ние водим в момента, той на нас може би ни е интересен и ни забавлява и може би има някакви други хора, които са го проследили до края, в което дълбоко се съмнявам. Защото в крайна сметка ние влизаме в една технология, в една кухня, която няма никакво отношение към това, което би трябвало към този момент да бъде реалният проблем на обществото. Защото в крайна сметка това ефирно време, което ние употребихме, за да си обясняваме азбучни истини, които са практика в цял свят, и то съвсем обяснима практика, можеше да бъде посветено на бедността, младежката безработица, микрофинансиране. На международното положение и зелената енергия и глобалното затопляне. Ако позволите само на скоба. Също така четохме, че и тези пари, които са платени за тролене в интернет, са могли да бъдат платени за срещи с избиратели, за обясняване на... Разбира се. Така че похабено ефирно време няма това. Не, че сега сме искали сътринта съботата на хората. Не, аз това, което искам да кажа е, че ние с Дал си говорихме за това, че в крайна сметка, не по този начин, но в този контекст, че в крайна сметка, ако ти, дали можем да сравняваме политическите партии с сирене, значи принципа на публичните комуникации е един. Ако ти си убеден, че си изключителен певец и на тебе ти се полага славата на Кристина Агилера, ако решиш да си пееш сам в хола с дезодорант в ръката, най-вероятно това ще бъде твоето нереализирано убеждение до края на живота ти. Но ако искаш целият квартал да разбере, че ти си изключителен перформер и тогава инвестираш в микрофони, в усилватели, инсталираш ги на балкона и започваш да пееш с цяло гърло и някой те харесва, някой не те харесва. Тоест, ако ти искаш да стигнеш до реципиентите на твоите послания, не знам как да го кажа да не звучи толкова тъпанарско, всъщност ти трябва да намериш и да използваш всички възможни канали за това. Интернет е такъв канал. Интернет е най-мощната медия. Не казваш Кристина Агилера не става, слушайте мене. Нали? Не казваш, аз съм убедена, че хората, които и Красен, и Нидал, нека да кажа Нидал. Има едни тролове, които може ги немеш, и ако фирмата ти е читава, ще намери такива, които наистина могат ти помогнат. Точно така. Ако имаш фирма, която за нищо не става, ще намери едни, които единствено нещо, което знаете, на тебе, в това устата и да глупости всякак. Точно така. Възможно е и такива фирми. Ако не имаш добра фирма и тръгне тя да ти комуникира, това са хора вече, които да бъдат обучени правилно, да знаят как да се намесват, да не отговарят на простотиите, които са вътре в това, тогава може да имаш някакъв Още повече, че в това, което беше публикувано, извиня само да кажа. Ти не остави дума на никой, замълчам. Това, което беше публикувано, 98% от него всъщност бе, изчитайки го видях, е комуникиране на ясни партийни
тези и послания. И ако е имало някакви критики към партийни опоненти, те са били във всички случаи първоначално артикулирани в пространството от представителите на съответните политически сили. Това, което казва Нидал и което е абсолютно вярно, че всъщност е въпрос на избор към професионалистите, към които ще се обърнеш. И аз съм сигурна, че на тази маса няма хора, които използват на това първично ниво модератори, както ги нарече Красен. Това е някакъв политически закон за мене. Това става някаква драматургия се получава. Значи ти четеш, че Иван Петров хареса Прошко Прошко и кажеш, бре, щом Иван Петров хареса Прошко Прошко, го харесам аз. Но Иван Петров не хареса Прошко Прошков. Кое е глупост? Изобщо не казваш подобно нещо. Пак бягаме от съществото на темата. Нали? Не се концентрираме върху контента, ами се концентрираме само върху формата и върху техниката. Ма защо това е подмяна на политическото според мен? Тези хора, които пишат, те не пишат само... коментираме в момента само негативната част от посланието. Но тези хора... Не, защо Оля каза, че те спазват партийните опорни точки, да кажем. Че има голяма част от... тях също така спомага за разпространението на дадена кауза, идея и така нататък. Не е само негативната част. По-първичните, по-примитивни тролове използват нецензурен език, държат се грубо, крийки се зад маската на анонимността, придобиват друг тип смелост, агресия и така нататък. Това е негативната част, но никой уважаващ себе си пиар специалист или корпорация или партия не би позволила да наеме такъв тип хора. И е така и не е така, защото ако договорите са тайна, партията фактически не носи риск. Нали, фирма, не е само твоята, всяка фирма е наета от партия, договора не е публичен, нищо не е ясно, някакви хора пишат. Кой носи отговорност? Нали, ако ти кажеш, да, БСП наема фирмата на Стамболов или твоята, значи, тогава всеки носи отговорност, застава с името си и ама тия тролове, що пишат така. Нали? Тук средата е анонимна и в това е проблем. Съгласен съм, нали всички знаем тук, че има във всички медии има договори за пиари, за такъв тип услуги, за имиджмейкинг, които не се показват, нали, и се постигат... Не се показват. Нейният пример, че човек написва статия и това не знаем. Дали е анонимен или не анонимен. На нас проблема ни е да намерим човек, който дали е с името си или без името си, ще може да напише нещо читаво. Нещо, което е читаемо. Нещо, което те хване. Защото, например, аз ще наема двама души, ще напишат някаква простотия, никой няма да прочете. Но ако няма двама души, които са къла си, напишат нещо разумно, макар и анонимно, примерно, защото той е много добър списвач, но той не иска да се занимава с политика, но в момента може да си изкара хляба с това, за да използвам неговите възможности като списвач и тогава вече да прочитат хората, може да се отрази по някакъв начин. Това е негова воля вече. Това на мен ми изглежда така. Изборите са купени в голяма част и коментарите в обществото и те са купени. Значи политиката е менте. Ама то същото е със всеки продукт на всяка компания. Там пише реклама. Аз не вярвам, когато ми кажеш, че маргарина е здравословен. Това е изключителна илюзия. Не пише. Не бе, Сибина, едно е какво е, друго е какво трябва да бъде. Аз съм съгласен, че много се разминават тези неща. Наистина, тая комуникация си е спектакъл. Това е всичко е спектакъл. Въпросът е дали трябва да бъде така. Дали трябва да бъде така въпрос. Това е един празен ресторант с отвратителна храна, на който ние сме собственици. Платили сме на 10-15 човека, влезте, седете тук вътре по масите, за да хората като минат да си помислят, че има... Живота им не се... Не, ама живота на хората не се променя от ресторанта. Това е политика. Не, политиката не е ресторант. Моята теза е, че политиката не е такъв продукт. Искате да говорим за анонимност и да говорим за простоти. Аз съм даден социолог. Идвам и ви говоря за едни цифри. И на всички знаем кой си не дал. Ама не, и ви говоря за някакви цифри. Такова и аз почвам да влияя на мнението. А мен ми е платено от централата. За да изказва точно тия. Това мислиш, че хората не го знаят? Не знаят. Знаят, че не го знаят това за тролове. Те знаят всичко останало. Този разговор, в смисъл не е сегашния разговор, ако последните 2 седмици хората ще разберат. И с това, нали, вашия конкретно случай бизнес ще пострада според мен, защото всеки ще знае, че... Добре, хората различават ли троловете или не ги различават? Вързват ли се да спорят с тролове? Нали казвате, че ако са добри, значи те така влизат деликатно. Току-що си казахме, че
на практика всички са тролове, включително... Не, вие го казахте, аз не съм съгласна, че... Да са такива тролове, които да не могат да се разпознаят. Защото тръпия трол моментално се разпознава и се знае за кой е. Но когато някой се съкъла си така, че да кажа, това е смислен... Искам да има само тъпи тролове. Има два вида писачки. Излизаме до под има един идиот, той първоначалното значение на трол, който казва, Асен е кретен, ти не го заслужаваш и така нататък. Но той е добър трол, защото той си вярва в това, което говори. Има един, на който някой му е платил да каже, Асен е великолепен. Той е невероятен. Той просто телевизията без него ще бъде кръгла, но той не го вярва. Това са двата вида тролове и просто трябва да си изберем на кого от тях да познаваме. Хайде така да ги разграничим. Троловете много лесно може да се хванат, защото те са копи-пейст. Взимат една идея, както им е пусната, една опорна точка и я слагат навсякъде с правописните грешки даже. Тези хора веднага много лесно може да ги различиш. Има обаче, пак се връщам на първата дума, която аз ползвах, модератори. Хора, които са подготвени добре по темата и могат да импровизират. Това е друга игра. Не може да импровизира. Нали, той е еднопластост. Той просто тролът е масовката на концерт. Имаш един концерт политически, имаш 3 души, които ще излезат отпред, че говорят много важни неща, ще имаш или 10 души, които долу знаят какво трябва да извикат, всичко друго е масовка. Троловете са част от тази масовка. Има я и ще съществува. Фалшивите вестници между една пачка с долари отпред и вътре пълнежа. Това са троловете. Кукла се казва това. Това го има. Как наричаме участниците в журналистическата професия, с цялото ми уважение към тях, защото ние сме, разбира се, не ги уважавай чак толкова. С цялото ми уважение, разбира се. Кои участници? Които мотивирани по всякакъв начин, дори от собствени убеждения или не само от собствени убеждения, но имат позиция, която така вуалирана зад обективна журналистика, всъщност се стреми да управлява по същия начин, да създава нагласи и да ги управлява. По-явно е. Не се представят за други хора. Не се представят за други хора. Те са бранш, рискуват бранда. Или е черно, или е бял. Или го приемаме, или не го приемаме. Значи аз приемам всичко. След като има възможност да излезе един човек, социолог, и да ми каже, че еди кой си ще загуби изборите и въобще няма да влезе, а то ясно, че влиза, от тук нататък всичко е позволено. Или ще играем всички честно, до край, или по-скоро тогава всеки кой каквото може. Няма правила. В Съединените щати, например, в уни държави има някакви правила, при които включително тия тролове си имат правила. Има ли правила? Да, как се играе, какви са хората, как се заявяват. Нали всички знаем, че интернет си има собствен живот, той си функционира с нас или без нас. Въпросът е на нас, на пиар специалистите, как се вписваме, как ползваме този инструментариум, който го има. Защото ако ти не го правиш, ще го направи някой друг. Въпросът е да го направиш така, че да постигнеш крайната си задача, крайната цел. Именно подобряване имиджа на твой клиент. Било, пак казвам, компания, било отделна личност или политическа организация. Аз даже сега се сещам за... че имаме цял събеседник, на който ще му дадем да направи просто изявление, защото няма да имаме време за интервю. Нов жанр журналистически, не знам какво са тролове, какво ще кажат за тебе. И да изчита рождения ден. На следващия? На следващия. Добре. Защото ние хапнахме и бомбони отвънка. Сега се сетих просто за още един страхотен трол. Барак Обама. Имам вътрешна информация, че там зад този профил седят поне 5 руси девойки, Меган, Сюзан и така нататък, които, нали, нали никой не си прави иллюзия, че той си... че Бойко Борисов сам си поддържа профила. Там има разлика, защото той е дал съгласието си да пишат от негово име. Той го одобрява. Екип ги одобрява. Обаче, когато аз го чета, понеже Барак Обама е в листата ми на приятели. Това е неговата позиция. Аз мога да я помоля да напише от моя профил нещо и това ще точно така, обаче ти написал ли си в твоя профил следващото, което ще прочетете, е написано от Сабина? Не, както и Барак Обама, поне в моите съобщения не виждам нито един път да ме уведомил, че това, което Кукушева да влиза, благодаря, довиждане, много беше интересно. Не се съгласих с вас, само за протокола, там за прола да кажа. Ама ние сме 3. И ние сме съгласни с твоето несъгласие. 3 бяхте. Това е най-хубавото всъщност, защото троловете не са съгласни с такива неща. Глупост.